Коста хора, аз съм Стоян и днес... Чекайте малко, че сърви кръка. А, извинявам се, днес ще реагираме на Съдбина Кръстопът. Кога е днес? Днес стигнахме до минуто 2023, да видях се нещо. Аз и бе се помня. Днес ще реагирам от смените вече, защото знаете, че от лаптопа много забия, много краши. Ай, мисля, за какво го изкарвам, защото и без това мързи. Таблет се стартира по-бързо, аз свързах го към този клон, за да се чува. По-силно аз съм си усилил звука на макс на телефона. Няма сега да се чувам, всичко е готово, като сега всичко е готово, сега само да реагираме. Та, ако ви искате повече от тази поредица, ударете лайка като не, нека минем 10 палеца. И да, като цяло. Та, без повече се бавим, прият за първи ниска песен да ви кажа, абонира за канал, след един парът, за коментирате това гарзово. И да господи с ваши приятели. И нека започваме. Така. Тъгу и самия таблет. Тук е. Само да го включа. Тъгу. Втора част. Днес ще довършим. За съжаление, това е най-неприятен момент от работата на лекаря. Да се чувстват такава тежка година на близки. За фаталния край на пациента. Но това е медицината. Към настоящия момент няма какво да се направи. Жената, ако беше доведена по-рано в болницата, можеше да се... имаше някакви шансове. Но в настоящия момент на болестта просто е невъзможно медицината да направи каквото и да било прави. Нито оперативно, нито медикаментозно. Жалко, че наистина съжалявам за тази жена, че не можем нищо да направим повече за нея. Но това е. В последните две седмици животът на Виктор минава в посещение до клиниката, където е майка му и училище. Гергана го навестява от време на време, за да сготви, но единственият му близък, с когото може да си поговори без да се притеснява, е новият му познат, клошарят Христо. Я кажа пред тебе, как вървят нещата? Ами добре. Къде отиваш? Отива на училище. А, това е много добре. Това е много правилно. Знаеш, ти трябва да си скъпиш. Защо? От нас сега няма никой. Ако искаш да отидем. Добре. Честит 3 март, преди точно 5 години. На точно... What the fuck? Настанете се някъде на удобно, What? Защото съм ви подготвил... Точно тази дата. Добре, няма проблем. Добре. Бере, ти замери се днес. Ами малко, да. Той е Христо голям, 2-3 дена го нямаше. Откъде се появи този човек? И пък е добре да контактувам с него. Поне не мисля за проблемите в болната. Я ми разпи как да видя за казах, че няма нищо, няма как, нямам никакви шансове с него. Добре ли, защо така се пренебрегваш? Добре, дай да опитаме нещо да направим, да изпечелим. Няма. Я ми кажи как се казва тя. Антония. О, какво прекрасно е. Моята най-голяма любов на живота ми се казваш. Да, нищо случайно няма в този живот. Нищо случайно. Дай да измисля нещо да изпочнем. Какво например? Аз предлагам, имам едно предложение. Да посветим едни стихове на нея. Стихове? Ти да? Какво разбираш от стихове? И ще искам да реагирам, защото не мога само да гледам. Искам да реагирам и да гледаме. А че е реакция. Така, искам да кажа. Значи, момчето ме предложи да се скъпи. Видиш, да, нормално е, кошаре. Да. И ти се надо да се измази нещо. Все пак ще се скъпи, чехка. И не, не крайна съм са къпа. Така, съжалявам. Седно. Друго, да се измазиш, не пак ще се скъпи, бе. Се си го изкъпа, дори нека се измази. Гаджето нещо. Нормално е род. Кой как? Айде сега, ето се не ги правя точно, като мъци, ама се радвате, че и това имаме. Канала. Защото можеш и това да няма. Чайте се да я пускам капец, че той си. Вече имам 80%, иначе не знам как ще караме. Том кулата, бе. Том кулата, друга, чак на тиванда съм я оставил. Дай да пробваме. Но сигурно ще подейства и че те я спечеля. Сигурен.
Антония ще ти бъде в краката. Повярвай ми. Да, но... Милото детенце. Много ме е жал за него. Ще гледам да му помагам и да му... да го разсейвам. Поне да не мисли за проблемите с майка си вкъщи и за проблемите в училище. Всичко възможно ще направя да му помагам. Това се желае! Малко по-късно, младото момче убеждава Христо, че в дома му няма никой и е безопасно да се изкъпе. Направил си е труда дори да пусне пералне с дрехите му и сега се опитва да ги изсуши по бързата процедура. Ов, човек, ще си пък много дрехи. Е, Вики, много ти благодаря, че ти ми пуснал пералне. Няма нищо за теб, винаги ти си ми приятел все пак. Много ти благодаря. И ти си за мен приятел. Хе-хе-хе-хе! Какъв е този господин? Вие какво правите тук, ако обичате? Е... Боже господи, какво прави това дете? Ако този господин го е докоснал с пръст, няма да го преживея. Аз съм отговорна за всичко към него. Как може такова нещо просто? Ела тук. Минавай. Какво се случва тук? Отговори ми. Той е просто мой приятел, Люгери. Нямаш право, това е непознат човек за теб. За мен е приятел. Знаеш ли колко е опасно да водиш така хора? Какво тук се разхвърлял? Какво се случва тук? Просто ми спрах дрехите, той си скъпа. Това е онзи господин, който онзи ден те видях с него. Как е възможно, Вики, моля те? Та, Леля Гергана, такава е филмарка, точно сега трябваше да дойде. Само дано да не кажа на мама, защото тя да не се притеснява. Вики, докосна ли те? Не ме докосна, спокойно. Признай ми, няма да направим нищо лошо, просто ще се обада в полицията. Моля те, признай. Моля, къде се обаждаш? Вики, слушай ме. Само те питам. Абсурд. Защо го допусне? Защо не ми се обади? Той е моят приятел, разбери. Защо не ми се обади просто да ме попиташ? Може ли, не може ли? Какво се случва? Знаеш какви времена са настъпили, какви лоши неща се случват на днешно време? Той е добър, не, той ми е убил и те кошари. Не, аз ще обада. Няма да звиш на никой. Опа, спря видеото, но... Така ли, спрях без към записа. Та каза, какво нас е настъпили? 2014-та, та фък! 2014-та! Ой, при 8-9 години. При 8-9 години. Какви времена? Аз не дадем си втора, да? Това епизод е стар. А ще кажете, па защо ги хвилище с този епизод стар? Да, ама какво? Да, спокойно, бия съм 4 тогава, не знам какво е. Да, е, добре, да спочвам. Опа. Времена, бат, е пак ти. Бат, кринч. Така, сега звъна ми един приятел за това. Прожа. Е, тази толкова! Къди дадина? Ай, та стойка, защо трябва да пада, бе? Защо падаш, бе, майка ти? Теба, защо падаш, бе? Не падай, бе. Дръж се. Стой, на място. За какво трябва да спада всичко? Писна ми. А! Та стонко, не искаме тук да я поставим. Мажи си, мила! Я тук искам да я поставя до телефона, да мога чувате по-хубаво. Ма не, естествено, бате! Естествено! What the fuck is going on? Кой ти каза? Тук остава, като ти каза. Тук остава, кой намира? На следващия ден, Виктор не е на училище. И въпреки, че през цялото време обикаля квартала, не успява да открие своя нов приятел, клошаря Христо. Следващите дни, животът на Виктор се превръща в един безкрайен кръговрат, който минава пред очите му като сън. От болницата в училище. От училище отново в болницата. В началото на следващата седмица пристига и тъжната новина за смъртта на майка му. Обещах да не плача за мама. И не плача за нея. Плача за мен. Аз оставам сам. Yeah.
Съжалявам. Съжалявам. Виж, добър съм, имам кривчета. Ето, виж, добър съм. И съм муж. Съжалявам. Сега подигравам, честно, съжалявам. Успя ли са да направят нещо? Кавички? Нещо. Докторите, кавички. Но знае, че мама много му обича и винаги ще ме закрили от небето. Вики Миличък, сега ще се запозная с една жена. Тя ще те уведе в дом, в който има деца, които също нямат родители. Не искам по никакъв начин да се притесняваш. Много ми е тъжно за Виктор. Милена ми беше много добра приятелка. Социалните ми предложиха... Айде, дом, дом! Ей, сега си еба майката! Викторе, като за тебе думите не го униш. Ще го кам, не го униш. Не знам какво, ама знам, не го униш. Айде. Къде? Взема, но на... до момента поговорих с моя приятел и той по никакъв начин не желая да го вземе. Нищо не мога да направя за момент. Не искам да страдаш. Моля те. Знам, че ти е тежко. Това е много, много тежък момент. Много обичах твоята майка. Обичам те и теб, но това е сега по-важно, нали? Да... Здравейте. Другото, понеже! Ай, кръка! Шибаня ми крак, майна! Шибаня ми крак! Така, понеже сега го взимам дом. Що не кажете за жилището? Той има наследство. Наследството ти е за държавата, а не за него! А, недопустимо! Кажете ми, наследството къде му отива? Кой го взима? Под найем ли са? Какво са? Не са под найем. Спира се загасявам, ще го тура на майка ти. Това не е често. Държавата взима шипания апартамент, а това е наследника. Как? А? Походам сега да ми обладам на духа, нищо повече. Какъв си? Съси пък тя та държава е! Не е работата добра. Докъде му отида жилището? Ама и като порастат 18 вече, като ги махнат до дома, да имат право си върнат жилищата за на държавата, да са така заложени и да си ги върне. Как стата с работа? Ако някой мога ми обясни по-подробно, ми напиши долу коментари, ще му бъда много благодарен. Така сега, уважаеми. Нищо повече. Стаята да бъде на духа. Здравей, Виктор. Ето сте болен, Ваня. Знам, че си е много тежко, но малко по малко ще се справим. Пич кучка! Май! Комшията от петя дърваше! Ти си една мръсна лизвийка, мръсна пача мазга. Мръсна курва, мръсна! Какъв се съжаляваш? Вижте. Опоча майките, не е хубаво се подиграе на мръсната мазга. Са прави, тя ще ожива. Капки на очите! Е, така и се. Мръсна кучка, бич! Мръсна кучка! Мазга, мръсна пача, курва долна. Другите деца така, така идват. Ви казвам, мръсна пача мазга, курва. Та да ти сера в устата, мама ти дева. What the fuck? Чекайте малко, че ще ми падне аквариума и става ангумор. Ей, сега стани, Будо, така, сега стани!
Вие какви къкъци! Вие какви къкъци сте вие! Е, не свързвам на телефон. Вие какви къкъци сте, майна! Ах, вие какви къкъци сте! А, готово. Вие какъци сте вие, майна! Ах, какви какъци сте вие, майна! Така. Ще се запознаеш с другите деца. Не се тръгва. Ще се преборим с ситуацията. Няма смисъл да се лъжим, ще му е тежко на Виктор. Всички деца в началото им е трудно, докато свикнат, докато се преборят с мъката. Но се надявам малко по малко да свикне. Аз каквото мога ще правя. Затова съм там да им помагам на децата. Виктор не свършват със смъртта на майка. Опа, без искам. Още в първата седмица след преместването в общинския център за деца в риск, той попада в подозрението на местния хулиган Геннадий Иванов. Поставя. Ти ли си нови? Аз съм нови, защо? Това е тази вафла, бе. Това е моята вафла, дай си. Това е твоята вафла. Това е моята вафла. Това е моята вафла. Пари имаш ли? Нямам никакви пари. Лонасон, бе. Ипо, бъди всичко веднага. Нямам никакви пари, дай ми. Мръси, курвар, да го тура в та майка ти путката. Педерас долен. Знаеш къв съм азо? Знаеш кой съм азо е? Знаеш кой съм азо е? Аз. Са майка ти, бич. Да го турав на майка ти пениса. Това е хомосексуалистка. Няма да го показвам. Ой, тук си има правила, бе, това си е мое, бе. Това е моите бабата, дай си ми бабата. Абе, не, пипай, бе. Дай си ми бабата. Да, бе, бе. Тук си има правила, бе. Дай си ми бабата. Не става там, бе. Дай си ми. Геннадий, Виктор, какво правите? Какво правите вие? Той ми взе бабата ги сложа. Не, вярно, той ми първо задах. Който е чистите туалетната веднага. Виши няма чиста. Зовете САЩ чиста туалетната. Не, виши. Отивай веднага! Тия деца трябва да разберат, че тук не е зоологическа градина. Кой крив, кой прав, мене изобщо не ме интересува. Трябва да си понесат наказанието заедно. Това е положението. След инцидента в коридорите на дома за деца в риск, Виктор и Геннадий са наказани да поддържат хигиената в туалетните. Враждата между двете момчета се пренася и там. Щи по-бързо, бе! Гледаме като ти говоря, бе, аре чищи и там трябва чищи. Възпитата го така, да ти, че ти трябва да чистиш там. Абе, какво ме интересува, какво е казал, бе? Тук аз казвам, ясно ли ти е, бе? Ай, чисти. Чисти, бе, бе, гледай, бе. Абе, ясно ли? Остави, бе. Остави, бе, бе. Абе, нещо, ти ли е ясно кой е закона тук, а? Остави, бе, намира. Ти ли е ясно, бе? Бай си, бе. Нямам нищо. Бай си. Охо. Охо. Си? Дай си ми телефона! Няма ти дам, бе! Върните ми телефона, ти каза! Абе, му е, не ми помешай тон, бе! Ясно ли тя, бе? Дай си телефона, ти каза! Няма да чистиш! Няма да чистиш! Нямам! Абе, сигурно да чистиш, ти каза, бе! Не ти ли стана ясно тук, кой е кърман, бе! Върни си ми телефона! Няма ти дам, бе! Върни си ми телефона! Няма да чистя! Сяй да чистиш, ти каза! И като се върна всичко да е чисто, ясно ли тя, бе? Аре! Тото, какво си мисли? Как така ми взима телефона? Трябва да направя нещо, да се махна по-бързо от тука. Дните в дома за деца. Нервиус. Получавам инфаркт. Диабет. Рак. Ще го преодолея. Горе, добре. Минават бавно. Изпълнени с унижение. След 3 седмици тормоз, Виктор не издържа и бяга при приятелката на майка си Гергана, за да потърси помощ от нея. Жената обаче не е вкъщи, така че на Виктор му се налага да я изчака. Вики! Вики! Какво правиш?
тук. Лилю, здравей! Добре, виж. Много се радвам да те видя. Какво се е случило? Защо си тук? И защо не се обади? Ами исках просто да те изненадам. Ама ти си ми измръзнал много. Хайде да влезем да се постоплиш. Ще направя любимите ти накички. От кога ме чакаш? Ми от преди малко. Сигурен ли си? Да. Ами добре, какво се е случило? Айде да разкажи с теб нещо хубаво. Ами няма какво. Защо така? Нещо ми е умърлушен. Кажи. Понял съм умърлушен. Като да п***не ти, вече ми взе телефона, после ми се спука, после си го спорите след като го е продал. Ох, Лелю, искам да остана при теб. Знаеш, Вики, че не мога да го направя. Много ми е липсваше, но за съжаление не мога да те взема. Лелю, разбери, там ме тормозят много в този пансион. Ма защо те тормозят? Кой те тормози? И за какво? Какво искат от тебе? Ми всички нещата ме тормозят. Нищо не мога да направя, затова е те за момента. Просто приятел ми е категоричен и по никакъв начин сега не може да го вземе вкъщи, нали? Имам желание, но това е. За момента такива са фактите. Няма как да стане, разбери. Нека временно да се излучиш там на нещо. Направим всичко възможно да се получат нещата. Не, не, ти си намериш приятели, разбери ме. Нямам никакви приятели. Всичко ме тормозят. Разбери, не искам да остана при теб. Просто моля ти те. Така се настроил, но след време всичко ще се промени, разбери ме. Ще останеш доволен. Моля те, хайде, хайде да отидем да поговорим. Знам, много съм доволна, че дойде. Много, прекалено много те обичам, разбери. Но нека да изясним нещата, нека да поговорим и всичко ще дойде на мястото. Лено, не искам да бягаш от интерната. Моля те, не искам. Не искам да се връщам в този мизерен дом. Сега възпитата, когато ме видиш, ще ме накажи 10 пъти, ще бъде по-лош. Въпреки, че сърцето на Гергана се къса от молбите на Виктор, тя връща малкото момче в дома, като умолява възпитателката да не го наказва. Виктор се чувства окончателно изоставен и взема твърдо решение отново да избяга. Този път завинаги. Не ме интересува, няма да остана и една минута повече тука. По-добре на улица, отколкото в тази мизерия. Седми. Е, чакайте, мога ще разапиша, ще спре, че вече не мислиш минутите. Ти ще ме разпре и ще го пуска много. Спира ли? А, готово, 5 минути. Не краша спрат. След като е взел решението да избяга, Виктор все още живее в дома за деца в риск. Единственото, което спира младежа да го напусне, е фактът, че все още посещава старото си училище. А той е единствената му връзка с момичето на неговите мечти, Антония. Нашто приятелче, правиш ти тука, бе? Ей, пигмей, какво правиш тука, бе? Аз съм тука, бе? Да, аз съм седнал тука. Аз съм седнал, бе? Ставете, бе? Аз съм тук, ставете, бе? Аз съм тук, бе? Ставете тука, бе? И ти ме да ми казвате? Ей, нямам върши тука, бе? Ставете, бе? Аз съм тука, бе? Няма да стане. Правиш тука, бе? Няма да стане. Не ле, тате, това ако ми спадне. Шеска. Ти още ли си тука, бе? Какво правиш, бе? Аре, бега тука, бе. Аре, ставай тука, бе. Майто тука, бе. Бега тука, бе. Ета, Антония, страшна. Право, че ти ми стичи по нея. Много ме я, че сега завършва, няма мога да се виждаме повече. Обаче аз ще намеря на Фейсбук. Уникална е. Няколко дни по-късно, в живота на Виктор се появява лъч надежда. От подслушан разговор между възпитателката и директорката на дома, той научава, че в края на месеца напуска дома и се мести в приемно семейство. Младежът решава да изчака с бягството си и да провери дали новото семейство ще му хареса. Три седмици по-късно, дълго очаква. Няма ти хареса. Едно ще кажа, няма ти хареса. Ама айди, късмет. Айди. Първият ден настъпва и той се запознава с семейство Стефан и Наталия Панони. Сега ще ти покажа твой нов дом. Искам да се чувстваш наистина като у дома си в него, защото това е така. Благодаря ви много, ако че този стъпо загрижим. Ако имаш нужда от нещо, ще ни казваш смело. Това е кухнята. И... Тук ще си правим кухнята. О, да. Ние много обичаме да готвим. Ако си гладен, сега след мъничко ще хапваме. Има ли нещо, което не едеш? Не, всичко я. Добре, мило душица. Да, лада да ти покажа. Това е нашата спалня. Добре. Да. И сега е хола. Аз предполагам, че ти много ще обичаш да прекараш в него, защото там гледаме телевизия. Да. Да. И най-голямата изненада. Имаме син, той е на твоята възраст и те чака с нетърпение. Така че ще имаш и брат. Супер. Тоше, да. Удобно ли е, миличък? Влизаме. Запознай се с Виктор, твоето братче. Правиш тук, бе? Това ли ме, брат? Как така, какво правиш, бе, Тошко?
Как така, какво правиш? Нали го чака толкова време? Аз чакам друг. Не го чакам той. О, не. Чакайте. Това са някакви пубертетни изпълнения, които аз вече не мога да занимавам. Чакай, какво означава той? Ти познаваш ли го? Познавам го, да. Ти познаваш ли го? Да, гледам го пак в училище. Едно училище. В едно училище учите? Да. И се познавате. Стефан, е тъкмо ще ги караш заедно двамата. А, не, не. С това не искам да виждаш изобщо в училище. И падна репутацията, изобщо не искам. Ще почвам из подиграта. Абе, Тодор, какво си ни въобразявал? Виктор още не е дошъл, той му скача от... Това е репутация, бе, да го турял в та майка ти. Нали? Това е репутацията гони, бе. Тай, бе. Значи, познават се хубаво, в едно училище съм, но това аз просто не знам. Вики, моля те, изчете малко. Излезте за нас. То ще молете, не сме те възпитавали така. Моля ви. Не се притесняй, миличък, той ще успокои нещо, че не сме възпитавали. Как всички ще вземе точно това, бе? Ма чакай малко, какво означава това точно тоя? Значи, тоя си Пурус има име, второто ще бъде твой брат. Третото ще живее при нас. Не искаме, човек. Ма какво означава това не искаш? Няма такова не искаш. Това не е сирен от магазина. Искам го, не го искам. Това го харесва, това не го харесва. Виктор ще живее при нас. И ще бъде твой брат. Искаш? Бре, моля го върнете, нека издеме. Ма как така ще го върнеме? Ти го говорил глупости. Какво е това, ще го върнеме? Ще живеете заедно, под един покрив. И ще бъдеш негов брат. Още повече от вас знаеш, че вие се познавате. Цел живот искам брат, сега ще ми доведе точно той. Ма това не е концерт по желание, точно той или точно оня. Моля ти се. Така не сме те възпитавали да се държиш с хората. Така ли си навсякъде ти? Значи вкъщи си един, а на улицата си друг, така ли? Да, точно така съм навсякъде. Моля се да ми прати тия физиономи. Нашите как можаха го взема този загоняв тук, бе? Нямам думи, сега трябва да си деля стаят с него, апартамент с него, ще го накарам да изчезна тук. На следващия ден Стефан е в почивка и решава, че трябва да направи нещо, за да сприятели Виктор и Тодор. Затова облича спортния си екип и ги води до успоредките в близката градинка, за да прекарат малко време заедно и да се сближат. Чистко, чисто, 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 така няма да се хванеш. Хубаво се захвани, хубаво, ще се спуснеш. Сега трябва да ви казвам едно. Аз направо спирам записа, че е пак нямам време. Тъй, че и сега се връщам. Увеличи се, бе. 6 минути, а беше 5.32. Увеличава се. Айде сега, набери. Набери. Не мога. Дай. Бе, едно. Не мога. Айде, това не е едно. Не мога. Айде, Вики. Не мога, заболяхаме ръцете. Много ме боли. Старай се, моля те. Заболяхаме ръцете. Ало. Аре, кача се. Е, само това чаках, баща ме се махне. Е, сега ще го покажа малки, откъде изгрява слънцето. Ох, не мога. Добре, какво можеш? Дай силно. Не мога нищо. Коремно? Не. Слънце? Нищо. Слънце. Знаеш какво е слънце ли? Огнено кълбо. Какво огнено кълбо? Абе, слънце на лоста, бе! Не знам слънце, но знам луна, майче, как се прави. Пълна. Сега ще ти покажа. Това ли е луна, бе? Аз това знам. Ти подиграваш ли се нещо, бе? Точно това исках, да го подразня малко и да му затвори отвратителната уста. Луна? Абе, момче, ти на мен ли си подиграш, бе? Луна, му ще ми правиш ти. Защо сам ме тормозиш? Тодоре, спри! Какво искаш сега? Дръпни се от тук! Ти ми дай ли го, бе? Не, разговаряй с майка ти. Луна, дай ли па луна направи? Не съм видял какво е това луна. Аз също не го знам какво е това луна. Нищо. Нищо не е. Не знам. Подиграваме се само. Значи, двамата не мога да ви остава за една секунда, бе. Тодор пак прекали. Значи, нормално е Виктор да не знае такива неща. Той не е имал баща. Откъде да ги научи? Нормално е. Същата нощ, Виктор остава, да, за да помогне на Наталия за съдовете от вечерята. Докато Тодор се прибира в стаята си, под предлог, че му се спи. Виктор се надява скоро Тодор да го приеме и ситуацията в дома на семейство Панови да се успокои. Но го очаква нова, неприятна изненада. Може ли ми станеш от леглото? Кое легло? Това е моето легло, може ли станеш? Да, става всичко. Става всичко, е мое, човек. Мое. К-
Какво ще ти чу? Това може да те трябва да е. Всякакъв поет съм. Слушай, Антония, коса се смутаена, агония. Стига ми се подиграва, дайте ми тетрадката. Бега я тука, бе. Антония, о, моя. Дайте ми тетрадката. Ти за коя Антония пишеш? Няма значение, те ми това не те интересува. Та от 12-ти клас ли? Хубаво. Това е моята тетрадка. Остави ме, намира. Ще питам, пишеш, няма да ти кажа. За моята Антония ли, бе? А, това, бе, не е твоя Антония, бе. Антония, бе. Това не е твоята Антония, бе. Това не съм те видял с нея. Разправи ме, бе. Разправи ме, бе. Тя му се ви намира. И ти ми дай тетрадката. Ще кажа, че си рачо, бе. Почи, няма те подледне, бе, момче. Разбрали ме, бе. Абе, то малки, какво си въобразява? Ще пише за моите Антония стихотворения. Не, ще му щупа пръстчетата, няма да мога фане химикалка повече. Няма да пишеш повече, няма да говориш повече. Не, ясно ли ти, а? Ясно ли ти? Остави ме! Тодоре! Какво правиш, бе, момченце? Какво правиш, бе? Махни се от него, бе! Махни се, може ли си толкова жесток? Махни се, какво му направи? Стефане! Абе, махни се, бе! Стефане! Стави ме! Абе, какво ще те оставя, бе? Това си е между нас! Това си е между нас! На кой бричаш те толкова жесток? Какво става тука, бе? Какво става тука? Какво правиш ти? Има ли то тя за моята Антония. Каква е та твоята Антония, бе? Викторе, какво правите, бе? Какво става тук сега? И влизам аз в стаята и той ми беше седал на леглото. И ми беше и ми четеше тетрадката, какво си пише в нея. Аз не знам нито да пише тази тетрадка. Ясно ли ти е? Кое ме е ясно? Кое да ме е ясно? Ти казвам, бъди! Ама трябва да ги накажеш вече, стига така не може! Я отива на аутата. Ще спитам на това, отиваш хова да спиш. Чуваш ли ме? И ще ти ме нега! Не знам това моя какви си ги мислите, ще ги свърши, обаче така не ме да стане. Значи отутре и двамата ще бъдат наказани. Ама малко име това, разбираш ли? Много си го глезил! Малко име това! Накажи ги адекватно някой път! И той сигурно е виновен. Не знам вече, не знам какво да кажа. Има ли ти нещо? Оля, кръста ще ми е. Тия двамата не мога да ги оставя за няколко секунди, като малките чици са. Ами какво ще стане, ако Тодор нещо го направи? Ами ако Виктор се. Добре, че нямам брат. И това ще ви казвам, добре, че не, брат. Съжалявам, че е вече така. Загледвам се и забравя да правя реакции. Извинявам се много. Просто. Добре, че нямам брат. Имам ли брат? Имам ли легло? Имам ли диван? Имам ли всичко? Да, и си е мое. Мяко брат, аз ще даде сигурно YouTube канал споделям с него. Аз се търпай там пътто я. Че на социалните, държавата ни плаша, за да го гледаме, не да го осъкътяваме. Какво стана там? Нищо. То ще стават някои работи, имаш и ви ме как ще стават. И за момиче. Ма вие големи любовници ще ми дойдете. Избийте се за едно момиче. Беше такива. Догуша ми дел тоя Тодо. Сега заради него и мен ми чето каконско. Ако кажеш това на Антония, аз какво ще правя? Това е единствената причина, с която ще живея в момента. Не мога. И от тук ще се махна. Още същата нощ. Обиден и наранен, Виктор тайно напуска дома на приемното семейство. Планът му е да открие своя приятел, клошаре Христо. Успех! И на той се отправя към мястото, където го е видял за последно. Мъжът обаче го няма. Така, продължа. Христо, Христо, това ти ли си? Какво си ти, бе? Кой си ти, бе? Какъв Христо търсиш тук, ти, бе? Какво си ти? Това правиш тук, бе? Я да не трябва да ми вземеш. Не, просто търсих един Христо. Знаеш и какво ще ти? Госпожо, госпожо, моля ви се, ги мухаш. Сега ще се изкома. Не, госпожо, моля ви се, не. Какво госпожо, какво госпожо? Просто търсих един Христо. Знаеш как си открил тази къща, а? Знаеш ли как? Какъв Христо? На Христо да те приличам? Сега ще те изкома. Не, моля ви се, госпожо. Наркоман ли си, казвай какъв си. Не, казвай какъв си, за да разправя. Просто избях от вкъщи. Къде ти е дома, бе? Значи ти си имаш дома, а? Дом си имаш. И тук си дошъл. Не. Ех, тия деца, човек не мога да се наспи от тех. Не стига, че си намерих тука тая колипка да си дремна. Направена беше. Дошъл да ме тормози. Дом нямат ли си? Дом си имаше даже този. И пак дошъл мене да ме тормози. Откъде на къде? То човек да го е страх вече. То наркомани, то не знам си какви. Главата да те заболи чак. Не знам вече какво да се прави в този свят. Къде да живееш, къде да спиш. Много са лоши тия деца днешните. Изключително са лоши. Едни наркомани, други кръци, ни яденето да си събереш. Нищо, просто не знаеш какво да правиш. Дом няма май да има, па сега и храната ли да ми вземе? А па кой знае какво друго можеше да ми направи? Всичко се очаква от тия идиотчета. Верно, всичко се очаква.
Трябва да се посред нощ тук. Какво сте, наркоман ли си? Не, не съм, госпожо, просто да се Христо. А сега като разбира, кого ще търсиш, а? Не, моля ви, кого ще търсиш сега? Моля ви се. Кого ще търсиш, за кого ли молиш? За кого ли молиш, а? Моля се, оставете ме, просто да се един Христо. Лъжеш! Не, не лъжа, госпожо, разберете, не е лъжа. Лъжеш. Абе... Не, не лъжа. Ей, какъв наркоман гаден. Маша тога! Леле, та не нормално ли, какво веднага ме напада с нож? Аз само и долу търся Христо. Тапа да не го е заколива. Тъмно е, студено е. Продължаваме. Така. Тук съм. Трябва ще малко си изчиста гледа, защото иначе нямах място буквално за... за снимане и за това изчистихме галерията. С малко игри, файлове, но като цяло добре, че го направих, защото иначе бе имах 200 и нещо снимки. Само да не са и повече. Ще да пренощувам. Изплашен от срещата си с бетонната жена, Виктор бяга и намира убежище в един отворен вход, където смята да прекара нощта. На сутринта приемните родители на Виктор разбират, че той е изчезнал. Усилията им да го открият сами остават безплодни. И затова в ранния следобед те съобщават за бягството му в Държавната агенция за закрила на детето. Здравейте, кажете. Какво сте тук? Инспекторе, има един много неприятен повод. Да. Взехме на дете от институция, дом за сираци. Да. И сутринта установихме, че детето е изчезнало. Така. Колко време установихте, че го няма? Колко ни дасла? Звучи ли се? И сутринта към 7, като станах, видях, че не е в леглото и даже беше замаскирал, беше сложил възглавници и ги беше покрил. Да. Все едно, че е там. Да, явно е станало през нощта, но не знаме. Сигурно. Добре, имате ли някаква идея къде може да бъде или къде би отишъл или където не е значи... Значи това, което знаем ние за него е, че неговата майка е починала, а бащата е неизвестен или просто те не знаят къде е. Той няма роднини, той няма близки, при които да отиде. Това ни притеснява най-вече, защото просто не знаем къде да го търсим. Да, а попитахте ли примерно в училището? Да, те са когато ми се прави на класната, той не се появява в... училище и просто нямаме идея къде може да бъде. Неговите съученици също не знаят нищо и не знам просто какъв е повода. Никой не го е виждал. Ама какъв да е повода? Ние всичко сме му дали. Не, аз просто като не мога приеми, да, родители... не мога да разбера всичко, което трябва да има едно дете, както и нашето лично дете, което просто не знам. Нормално сме. Ох, то малкия, просто не знам какво иска. Събрал си така нещата през нощта, партекешите и чао. А аз сега пред полицията какво да обяснявам? Значи аз имам отговорност към него, той си прави какво си иска. Така не става. И се надявам полицаите да си свършат работата бързо да го намерят. И ядосан съм и съм притеснен и всичко. Просто не знам. Много добре сме го приели. Яденето му ядене, топличкото топличко. Те в колко семейства нямат това децата? Не, ние заедно с нашия син сме ходили на спортна площадка. Да. Играли сме, заедно на разходки сме ходили. Просто той вече така да. се асоциирал с нас. И къде може да отишло сега това дете в този студ? Навънка само това остана, нали, да замръзне. Не знам... Не знам защо избягал вкъщи, нищо не му липсваше. Добре, че организираме издирването и ще ви уведомиме как върват нещата. А, искам само да попитам, може ли сега да попаднем под някакъв закон за това, че детето ние сме поели ангажимент към реална отговорност? Трябва да социалните. Значи трябва да ги уведомим, защото има издирване, насочваме издирването. Така че няма как да ги прескочим на тези институции и така нататък. Добре, значи... А няма ли как да изчакаме малко, защото все пак социалните се не знам как ще ни възприемат, ние колкото можахме... Не, няма как да прескочим институциите. Значи ние да слагаме издирване и да съобщаваме на всички институции. Ох, това само стана ще ни накажа. Толкова добро сме искали да направим и... По специален начин се държахме към него, че ни е жал. Ще разберат за какво става път. Сега аз предлагам ти се превърнеш вкъщи и очакваш. Ами прибирам се, само да не е премръзнал. Аз ще се заведение, където знам, че се събираме за училище
и да разпитам там и нека да поддържаме връзка и с вас. Да, ние ще, ще ви помогнем. Ами добре, това е, нека да не може време да тръгнем. Много ви благодарим за отделението. Ще чакаме. Много ви моля. Нали ще направим? Право, че избяга. По-хубаво избяга. Колкото си при ония педерас, който го сол взима телефон. Не, други, не възмем телефон. Който го обижда такова, мъйцата, мъйцата. Ми брат, ти беше споделяш. Не, знаеш, ако ми синовият дете, аз какво правим? Нищо. Какво правим? Споделям. Брат, обичам това нова. Си правим. Аз си песва не искам, брат. Аз не искам. Кога съм питал? Трябва да се радвам, че нямам брат, сестра. Това споделя. По-хубаво да нямам. Ей, пари, сметки, бензин, горил, иди, иди и дума. Хайде. Тук нямам какво да реагирам като цяло. Скучно е. И какво ще стане с нас, ако ни санкционират нещо? Само това ми трябва. Измръзнал и изнемощял от глад. На сутринта Виктор напуска входа на кооперацията, където е прекарал нощта. Въпреки факта, че е останал напълно сам, той няма никакво желание да се върне нито в сиропиталището, нито в приемното си семейство. Затова младото момче прави тежкия избор да излезе на улицата и да моли минувачите за подаяние. За съжаление, хората не са толкова отзивчиви, колкото той е смятал. И усилията му да ги моли за някакви средства, с които да си купи храна, остават на празни. Това не е за това дете. Трябваше да му помогна, но пари на Артем не давам. Защото много добре знам, че за това сигурно го чака баща му. Взима му парите и те не отиват по същество. Затова предпочитам да купа храна, да знам, че ще бъде нахранено това дете. В крайна сметка, къде е държавата, къде са родителите, пари не дава. Боже мой, как може хората са толкова жестоки? Нямат поне един лев да отделят за мен. В късния следобед, все още без пукната пара, изнемощелият от глад Виктор преодолява достоинството си и воден единствено от инстинкта си за оцеляване, решава да потърси храна в кофите за смет. За жалост не открива нищо, което да го засити. Рискувайки да бъде открит от социалните служби и от полицията, той се насочва към по-централната част на София, с надеждата, че там хората ще бъдат по-щедри към него. Слязам в центъра, ще махна тази табела и дано хората бъдат по-благосклонни към мен. По пътя го спира мъж, който приканва минувачите да заповядат в близката книжарница, където ще има някакво събитие. Виктор се възползва от ситуацията и решава да влезе на топло. Книжарницата събужда неговото любопитство и той в захлас разглежда изложените книги, като за момент забравя за своите проблеми. Изморен от целодневното скитане и затоплен от уюта на книжарницата, неволно Виктор се унася в сладка дрямка. В същото време книжарницата започва премиерата на книга, автор на която е ексцентричен бизнесмен. Приятели, още веднъж много ви благодаря, че дойдохте. Както знаете, това ми е първата книга, която искам да ви я представя. Написана е с много любов. Написана е с... Това не е ли? Това е кошаря, хоре, това е кошаря! Това е бизнесмен! What? Интересно. Не съм го гледал този епизод. Много лично страдание. Защото тази книга аз я преживях заедно с моя герой. А моя герой това е... Моя герой е клошаря. Самият аз
си направих експеримент, излязох на улицата, оставих топлия си дом, оставих семейството си, оставих приятелите си, оставих си компютъра, оставих си лаптопа, оставих си таблет. Излязох на улицата с дрипите и заживях в картонена къщичка, за да мога да усетя, какво е истинския живот на истинския клошар. Да мога да усетя и да разбера от какво имат нужда тези хора. Как живеят тези хора? Как преживяват тези хора? Без храна, без топлина, без приятели, незабелязвани, от всички подритвани. Повярвайте им, тези хора имат страшно много проблеми. И ние сме хората, които трябва да им помагаме. По време на речта, внезапно Христо забелязва суматоха, която привлича вниманието му. Охраната на книжарницата се опитва да изхвърли навън младо момче. Христо се запътва натам, за да разбере какво се случва. И тогава вижда, че момчето всъщност е Виктор. Виктор също не може да... Приятно изненадано, Христо го пита какво му се е случило. И малкият Виктор разказва за всички трудности, през които е преминал последните дни. От разговора, Виктор разбира, че Христо всъщност не е никакъв клошар и никога не е бил такъв, а всъщност е заможен бизнесмен. Милия Виктор, какво е преживял? Но аз няма да го оставя така това момче, защото той на мен ми помогна, сега ще му помогна на него. Задействал съм всичките си връзки по неговото осиновяване, но както всички знаем, в България системата е много трудна. Искам да ви представя един много скъп и любим за мен човек. Името му е Виктор. С Христо сме приятели от деца. Съученици сме. Той ме помоли да поема лечението на майката на Виктор и изцяло той плати всички разходи по лечението. Това беше единственият човек, който ме забеляза. Това беше единственият човек, който ми носеше сандвич и ме хранеше. Това беше единственият човек, който ми носеше топли одела за виски, за да не мръзна. Той е наистина единствен, който ме забеляза. Затова Виктор е моят герой. Главният герой в моята книга. Не мога да повярвам. Христо ще ме осиновява. Доскоро бях най-нещастният човек на земята. Сега съм най-щастливия. Много съм благодарен на Христо. Право! Осиновяването на 14-годишното момче не протича толкова гладко, колкото ни се иска. Нито толкова бързо. На Виктор все пак му се налага да се върне за известно време в приемното семейство, но сега той вече има сили да се бори, защото вижда смисъл и бъдеще. И защото знае, че на света има човек, който го обича и на когото може да разчита. Виктор и Христо се срещат в момент, когато и двамата имат нужда от помощ. Но това не е случайност. Това е тяхната съдба. Ами, но ще ви кажа пулката е пулка. Можеш ли един? Те ще помогне. Ето, епизод беше много дълъг, но няма се да ви е харесал. Ако е така, може да се абонира за канала, назад и под един палец, за коментирайте във горе и да го споделим с ваши приятели. Да. Минахме този епизод и продължаваме с някаква нова реакция. Ще намисля нещо, какво да реагираме. Следващият път. А в четвъртък ще има изненада, може. Ще имаме премиера на филм, да знаете. Сценария го пишем в момента. Сценария трябва да се напише скоро. Филма ще го снимем, може да не е то четвъртък, може да е другия. Знам, ще го кача в четвъртък. Някой четвъртък. Скоро ще е. Дали ще тази седмица, дали сте е другия. Опа, чайче. Ще му сърви. И да подушам, ако мириш. Та! Ако слушате такива реакции, и да. Това бяха аз, Аптро Гейминг. Чао!